Аз съм Поли. Аз съм Ники. И това е The Drive of Music. Канал, в който представяме нашата авторска музика и проектите, по които работим. Работим с различни хора, правим музика в различни стилове, включително поп, джаз, рок, класика. Ще постваме музикални видеоклипове, живи изпълнения, кадри от процеса на репетиции, зад кулисите и нашия неповторим хумор.